Това, което виждате тук, е система за автоматизирана обработка на отчетни данни чрез AI. Процесът започва още в момента, в който пристигне имейл. Системата автоматично проверява дали в темата присъства Sales. Ако условието е изпълнено, имейлът се подава към AI агента. Той анализира съдържанието и извлича важната информация, например име на магазина, дата, брой служители, оборот. След това данните автоматично се записват както в Google Sheets, така и в Excel таблица, без нуждата от ръчно въвеждане. Накрая системата изпраща известия към мениджъра в Discord, така че екипът получава информацията веднага. Ако в темата не присъства Sales, системата не се активира, което предпазва от грешни данни в таблицата и намалява разхода за самия мозък на системата. Този тип автоматизация е особено подходяща за вериги магазини, ресторанти, хотели, складове, франчайз бизнес и компании с ежедневни отчети по имейл. Вместо служител да копира данни ръчно с часове, цялата обработка става автоматично за секунди и това намалява грешките, спестява време и позволява на екипа да се фокусира върху по-важните задачи. Ако искате сходна автоматизация за вашия бизнес, може да ме потърсите.